Дори не ми се говори за снощи. Беше адски студено. Трябва веднага да стане и да се разтъпча добре. Трябва така, така. Трябва да изляза от тук. Цяла нощ се борих със студа. Не можах да спя, толкова беше студено. Трябва да се стопля. Преживях първата си нощ сам в румънските планини, без нищо. Никакви инструменти, храна и вода. Приоритетите за днес са да се спусна надолу, да открия поток, да направя лагер и да запаля огън. А ако се справя с всичко това, до вечера, втория ден ще бъде пълен успех. Нямам карта или компас, но най-добрият шанс да намеря вода е да се спусна по-надолу в планината. Докато вървя, трябва да си отварям очите за всичко, което може да ми бъде полезно. Отлична находка. Тези плодове са боровинки. Това е добра храна. Боровинките са хранителни. Навсякъде има храсти. Не са покрити с боровинки, но има достатъчно. Колкото по-ниско слизам, толкова по-топло ще ми е. Чувате ли това? Освен чуроликането на птиците. Долу има течаща вода. Определено чувам как румули. Много хубав поток. Идеално. Първата ми глътка вода от 24 часа насам. Много е вкусна. Потокът е отлична находка. Вече имам вода и мога да се насоча към другите важни неща. Подслонът ми трябва да е близо до водата, за да имам лесен достъп. Трябва да огледам. Гората се отваря в голяма поляна. И вижте тези високи дървета и листата отгоре. Нямам инструменти и разчитам само на двете си ръце, за да построя заслон с клони и листа. Скелето е готово. Сега трябва да сложа прътите, на които ще натрупам шумата. Трябва да наредя дебел слой шума, който да спира дъжда. Тези листа ще осигурят отлична изолация. Става доста бързо. Досадно е, но не е тежка работа. Остава да довърша другата страна. Още няколко шепи шума. Един отличен заслон от шума. Мисията е изпълнена.